Здравейте на всички, които гледат! Аз съм Добрина и това е моя YouTube канал. Днешното видео ще бъде малко по-различно от видеята, които обикновено качвам на канала си, тъй като реших да направя едно видео, което да е свързано с 10 интересни факти относно Дания. Повечето от вас сигурно не знаят, но аз живея вече около 6 години в Дания, женена съм за дъчанин. И за това време аз успях да събера тези интересни наблюдения относно датската култура. Надявам се това видео да ви бъде интересно, но също така се надявам да бъде и от полза за тези, които примерно биха искали да живеят в Дания. Така че приятно гледане! Традициите в Дания мога да ви говоря страшно много, защото те са най-различни, но този път бих искала да се концентрирам върху една специална традиция. Тя е свързана с Коледа. Първото нещо, което бих искала да кажа за Коледа е от излизане на Тюборг бирата или така наречения J-Day, който е много популярен в Копенхаген. Всякъде се пие тази бира и хората се забавляват. Е голям купон. Друго интересен факт за Коледа е, че не Дядо Коледа е главната фигура, която повечето от западни държави, християнски държави празнуват. А всъщност тук това са така наречените елфи. Тези елфи, те вярват, че живеят в домовете им. Всъщност приказките за тези елфи се датират много отдавна. Цялото тези елфи не са много добри. Те са малко пакостници, така правят някои мизерии. И всъщност те остават храна за елфите, винаги горе-долу на Коледа, за да не се случи нещо лошо. Но това прераства в повече. В днешно време всъщност тези елфи можете да ги видите окачени на техните превази или пък в градината, навсякъде. Смисъл те най-вече празнуват елфите, не толкова Дядо Коледа по време на Коледа. Друг интересен факт за Коледа е коледната елха. Елха, която обикновено е символ на Коледа. Коледната елха в Дания не е типичната елха, която може би сте свикнали да ви виждате. Не е отрупана с играчки, няма украса. Обикновено чаните слагат много семпла украса, понякога слагат едни хартийни нещица, където слагат бомбонки в тях, но старата традиция на украса в Дания, на елха, е когато те слагат едни свещи, които те палят всъщност. В днешно време хората заменят истинските свещи с изкуствени, защото е доста опасно. Традицията в много случаи алармират хората, че е по-добре да използват изкуствени свещи, така могат да избегнат и нежелани пожари и изобщо нежелани инциденти в техните къщи. И когато дойде Коледа, обичат да танцуват около коледната елха и да пеят песни. В Дания официалната религия е протестантството, въпреки че повечето дъчани казват, че не са много религиозни. Почти всеки един от тях става децата си и след това те имат причастие. Мисля, че така се нарича на български език, на английския confirmation. Интересното в случая е самата църква, че в повечето случаи църквата няма типичната роля, която ние сме свикнали. Наблюдаваме в нашата страна. Датската църква участва активно в ежедневието на хората. В много случаи в църквата може да наблюдавате концерти, както така и различни хранителни евенти. Също така има най-различни групи на майки, които се събират в църквата и обикновено свирят на техните дечица на различни инструменти и понякога някой им пее, което е доста интересно и мисля, че е доста любопитен факт как църквата може да бъде много по-различна от това, което е. Интересен факт са така наречените гробища в Дания. Гробищата в Дания, особено в Копенхаген, не са това, което обикновено повечето хора са свикнали да виждат. В гробищата в Копенхаген много често можете да видите хора, които тичат за здраве, хора, които си устройват пикник с други техни приятели, майки, които се срещат с техни приятелки, други майки, да разхождат техните си деца. Също така и хора, които просто минават и карат техните си колелета през гробището. Много по-различна е атмосферата на датските гробища, гробищни паркове от това, което ние сме свикнали в България да гледаме.
Повечето дъчани уважават страшно много личното пространство на другите хора и като цяло много е трудно да заговориш някой дъчанин, който не се познавате. Но парадоксален е факта, че в повечето случаи дъчаните никога не ползват елементи, с които те да блокират техния живот от външния свят. В много случаи дъчаните не използват партета, не използват нито штори в техните апартаменти или къщи. И в случая, ако ти просто минаваш отвън и е малко по-тъмно, можеш да станеш свидетел на всичко, което се случва в техните къщи. Не само това, ами може да видиш какво има в техния дом, всичко. Общо след те са наистина са изложени на показ, което е малко в разрез върху това как те наистина пазят ревностно тяхното лично пространство. Друг много интересен фактор в Дания е образованието. Може би повече от вас знаят, но образованието в Дания е абсолютно безплатно, не само за самите дъчани, но и за хора, които идват от Европейския съюз, което ще рече, че е просто необходимо да кандидатствате в съответните университети, които бихте искали да ви приемат със съответната програма и ще бъдете приети. Но това, което може би не знаете, е, че в Дания, освен че университетите са безплатни, може да взимате така наречената стипендия или така нареченото ЕСУ, което се равнява след данъци, разбира се, на 5000 крони, може би малко повече, което е порядъка на 1300 лева. Което не е хич зле за човек, който е студент и има нужда от някакви допълнителни доходи. Единственото условие, за да взимате ЕСО, е всъщност да работите от 10 до 12 часа седмично или 43 часа месечно. Поне това беше до съвсем скоро. Така че надявам се да съм ви помогнала с тази информация. Хубавото на датските образование не само, че е безплатно, но е едно от най-добрите в Европа. Още по-хубаво е, че в университети в Дания са 24 часа отворени, т.е. те не са точно 24 часа отворени, но студентите имат карти, с които си отварят самия университет, влизат в университета и ти имаш един вид доста 24 часа до самите библиотеки и самата сграда, тази, която е примерно общата част, което е изключително добре, особено ако ти се налага, нали, да четеш нещо по време на изпит, е страхотно. Така че наистина е нещо, което мисля, че нашите български университети могат да заимстват, защото много студенти им се налагат да работят докато следват и просто е наистина изключително лесно студентите да могат да достъп до самата сграда 24 часа, както и до самата библиотека. Интересен факт в самите университети е, че има така наречения петъчен бар, който се намира в самия университет, което е малко странно, защото в някои случаи студенти се напиват, понякога даже и преподаватели ходят в този петъчен бар. И да, и малко странно, малко правят поразии от сорта, нали, мърсят малко университета, има стъкла, цигари навсякъде, които биват почистени обикновено в събота и неделя, когато университетът е официално затворен, въпреки че, както казах, студентите имат достъп до него. Датското гостоприемство е, може би, известно на някой, може би не толкова известно на по-голямата част от българите. Интересното е, че като повечето скандинавски страни или повечето северни страни, дъчаните не са толкова отворени към новите хора около тях, но в мига, който те те възприемат, не е чак толкова трудно те да те поканят на гости. Интересното обаче тук е, че за разлика от българите, това, което сме свикнали, да сме приготвили всичко за самите си гости, които само трябва да седнат и да се забавляват с нас, при дъчаните е малко по-различно. Общо взето гостите участват в приготовлението на вечерята, понякога в разтоварването и в сервирането на масата, в украсяването на дома и така нататък. Така че
Общо взето хората ги правят нещата заедно. Не се очаква, нали, когато гостът е пристигнал в самото място, всичко да е вече готово и да е сервирано. Ролите на мъжа и на жената тук са доста размити. Обикновено жените са силния пол в Дания. Или по-скоро няма така наречената мъжка или женска част, или задачи, или работа. Общо взето може да видите и жени да вършат мъжка работа и обратно и мъже да вършат женска работа. Един много хубав пример за това е бащи, които много често разхождат техните деца, т.е. бебетата са с сутрешно, следобедно време. Много често в Дания можеш да видиш бащи с колички, които тикат дъщите си и синовете си. Така че, което от една страна смятам, че е интересно и е хубаво и е позитивно в случая. Когато става въпрос за флиртуване, пак нещата са доста различни от това, което обикновено българите сме свикнали. А именно ние сме свикнали мъжете да правят първата крачка и се опитват да заговорят въпросна дама. Нали, се опитват да заговорят дамата, която са си харесали. Тук обаче не е точно така. Тук обикновено са жените тези, които избират с кой мъж биха искали да бъдат тази вечер. И обикновено в случая те са тези, които правят първата крачка. И те са тези, които отиват и директно казват на мъжа, нали, че харесват и че смятат, нали, че го смятат за доста симпатичен. Здравеопазването в Дания е доста по-различно от това, което хората са свикнали. Интересното е тук, че ако ти се разболееш от най-простия грип, отидеш да те прегледат. И съответно лекарят трябва да установи дали си имаш вирус или бактерия. И това, което те правят е да ти взимат кръв и тестват дали имаш вирус или бактерия. И ако установят, че имаш бактерия, те лекуват. Но ако установят, че е вирусно, трябва само да изградиш своя имунитет. И съответно не получаваш никакви лекарства. Лекарствата тук са предписани онлайн, в смисъл няма никакви такива хартийки, на които с рецепти и така нататък, с които да се подмятат. Още ето, когато отидеш при твоето джипи, той те преглежда, установява каква е болестта и ако съответно трябва някакво лекарство, той ти го предписва и всъщност това, което ти правиш е отиваш директно в аптеката и поръчаш това лекарство, което всъщност стои като информация като здравната ти книжка, която е електронна. Тоест всичко в Дания е електронно и общо взето нищо тук не се подмята на хартийка, включително никакви пари. Кое е чрез карти и електронна система. Другото, което е интересно за опазването им, че децата също не дават лекарства до някъде около 3 годишна възраст. Моя син имаше неотдавна 40 градуса и половина и аз вече бях много притеснена, че всъщност здравето може да му се влоши, изобщо може да получи гърч. До тогава те не искаха да ни приемат в болница. Общо взето води се, че децата вдигат температура и е нещо съвсем естествено. И когато го приеха, установиха, че пак е вирус, така че нищо не му изписаха. Можехме да му даваме панодол за деца, което общо взето може да купиш без рецепта. Датската мода е нещо много интересно, особено в Копенхаген може да се нагледа на най-различни случаи и комбинации от дрехи. По принцип дъчаните, когато трябва да бъдат на нещо официално, трябва да присъстват на официално събитие, са доста добре облечени. Но, разбира се, има и големи разлики, особено когато се разхождаш по улицата и виждаш най-различни комбинации от сорта, нали, на костюми с чапанки или пък, примерно, студено и виждаш, нали, някакви палта с чапанки и всякакви такива щурти. Общо взето, често някой човек се замисля, окей, как може би им идва на къла да се облекат точно по този начин или просто са хванали първото, което са видяли в гардероба си и са го сложили на себе си. Но самите дъчани са доста големи непокисти и
това въобще не им пречи какво другите хора си мислят за тях и как ги възприемат, така че те се обличат така, както биха се чувствали най-добре. Датският начин на мислене е много различен от това, което българите сме свикнали. Всъщност българите сме много често критични към себе си, към другите, към това, което се случва и около нас. Дъчаните още взето не се фокусират толкова много върху другите, въпреки че като цяло обществото е изградено да работи заедно. Но в много случаи самите дъчани, всеки си гледа себе си и в много случаи те са доста независещи от това какво другите биха си помислили за тях и как биха ги определили и не страдат от такива скрупули. Другото интересно за дъчаните, тъй като времето в Дания е ужасно, но те винаги намират начин да намерят позитивизма в повечето ситуации и обичат да казват, нали, ако времето е студено, казват, поне навали, нали. В смисъл, във всяка една лоша ситуация те откриват позитивното, нали, защото винаги може да бъде и по-лошо. Имотите в Дания могат да бъдат най-разновидни. Повечето хора нямат повече от един или два имота. Много рядко, защото в Дания данъците са толкова високо, че е просто немислимо човек да си помисли да има повече от един имот. Най-различни имоти спрямо това колко човек може да инвестира като пари и като време в този имот. Има унихаус, също така има ваканционни къщи. Дъчани не могат да си закупят апартаменти, които не са с 100% собственост. Тоест, те закупуват част от тях от жилище в сграда, но не е упоменато в какъв апартамент ще бъдат настанени и всъщност те представляват каква си част от тази сграда. И съответно, когато те продават апартамент си, нямат право да го продадат на каквато си искат там цена. Така че това е един от интересните факти за различните видове имоти. Това е края на моята класация 10 интересни факта за Дания. Надявам се тя да ви била интересна, също така и от полза за тези, които от вас искат да пътуват към Дания. Ако видеото ви е било интересно и искате да научите повече неща за Дания, моля оставете коментар отдолу под това видео и до нови срещи! Чао, чао!